Уважаеми зрители, не че искам да съм ментор, но съвременните момичета са неразумни. Сега аз не познавам млади дами. Откъде да познавам? Вече имаме големи разлики във възрастта. Аз не познавам млади дами, но съм чувал, че ходят по дискотеки. Ходят по купони. Носят къси поли. Обличат се предизвикателно и направо деца крият, деца вика, не крият босилека, даже да не кажа, че с сухота дават да им берат копара и да им късат джоджена. А с билките, това само съм го чувал. Аз нямам представа от тия неща, защото възрастта ми вече изисква да общувам с други хора, да живея в друга среда и да правя други неща. Ходя за кисело мляко, което е много хубаво. Не излизам за минерална вода. Просто такъв е вече моя живот. От тук, да не ви споделям такива неща, но най-много една попара се направя. Както и да е. Билките обаче, уважаеми зрители, които и аз ги ползвам билките. Разбира се, не билки, които са, нали, всякакви билки. Трябва да се внимава с билките. Ето вижте защо. Посочиха 7-те най-мощни билки за зачеване. За да научим повече за тези билки, при мен, разбира се, корифея на народната медицина, професор Мермерски. Добър вечер, професора. За много години първо, честита нова година, да ви кажа. Благодаря, да сте жив и здрав. Благодаря. Какви сте? Спокойно. Сакате ли да ви обела една мандаринка? Не. Какви са тези билки, които правят зачеването по-лесно? Какви са тия билки? Не мога да ги изредя всичките в момента. Така ли? Но, момичета, внимавайте! Да не стане пила един чай и станала билата. Слушай са! Искате да кажете белята, нали? Белята искате да кажете. Пила един чай, станала белята. Билата. Да. Билата. За здравето... Чакайте, бе, защо ми говорите така? Вие не сте с... Престанете да пелите мандарини в моето студио. Разбирате ли, не съм... Мандарините първо са Защо да не плодове. си освежите устата? Не искам да... Годината на маймуната ще ядем мандарини. Те! Ще дам и по едно парченце на кукубен. Не дейте. Дайте сега да си говорим ние за билките с вас. Заповядайте. Това Казахте... е за коледния купон. Професоре! Кажила! Елате. Престанете хвърляте в моето студио. Не давайте на операторите. Професоре, оставете операторите работят. Те не са ли хора? Хора са, но... Това момче не е яло вече четвърти ден. Не, къде знаете? Откъде знаете? Професоре, елате тук, престанете да давате на операторите. Те са на работа. Професоре. Що дъвчеш дъвка на работно място? Елате тук, професоре. Елате седнете. Казахте нещо за белята, пила чай и станала белята. И станала билата. Да. Слушай са. Да. За здравето на гинеколозите пийте околоплодни води. Все пак, ще споделите ли някои от тези билки за зачеване, което... Какво правите, професор? Играе. Не чувате ли музика? Не. Защо аз чувам музика? Нямам представа. Значи добре съм, значи съм добре. Да, когато кукубен свиря, тогава чувам музика. Сега не свирят ли? Не свирят, не. Лъжите се? Вие не чувате ли музиката? Не чувам, не. Ще ви дам нещо да чуете. Добре, кажете за някои от тия билки споменете. За всички билки ще спомена. Няма да... Такава някой приплювах. Извинявайте. Слушайте сега. Сред най-популярната билка са... Кои? За зачеване. Билката редовно лумбурниче и задно опрасниче.
Нали ме разбирате? Правите си чай по следната рецепта. Целия, вътре, сух. Та-та-та-ти-та-та-та-та-та-та-та-та. Чакайте, това не са билки сега. Също така помага и билката палаво съседниче. Или, слушай сега, или извлек от шавлив катеричок. За здравето на катеричока гаделичкайте го по-често. Чакайте сега, това не са билки. Сложете червена точка, бе. Така е, не са, ама работят. Ама не са билки това. Работят? Да. Да. Иначе най-добрата билка за зачеване си остава, господин Трифонов, една. Коя е тя? Коя е най-добрата билка за зачеване, професоре? Кажете, нали това и питам. Сега на коя камера да се обърна? Към коя камера да се обърна, не на коя камера да се обърна. Ето към та... Професоре. Да? Професоре, танцувате, което не е адекватно на... Това са някакви латино танци, професоре, с друго съм ви поканял. Добре. Ако е възможно, да. Според последните съвременни изследвания на научни институти в Америка и Европа, ако искате да заченете, най-добрата билка за вас е така нареченото плодовито евгениче. То расте само по космите, по ръцете на Евгений Димитров и съмнително прилича на косми. За здравето на маестрото, оставете го да спи. Професоре, между другото, някои колеги от професоре... То фотограф Не мога понасам. Да, елате по-насам. Седнете. Казаха ли ви, че много говори за вас? Да, седнете. Някои колеги, Била които... малка заплатата, някакви такива глупости. На кого? Няма не искам да ставам клюкар. На фотографа. Не, неговата е голяма, но на другите няма да споменавам имена. Професоре, някои хора в екипа ми, няма да ги споменавам кои са, искат да разберат кои са най-добрите билки против хемороиди. Между другото, те и сценаристите ти същото ме питаха и те. Аха. И Сиромахов, и Драго Петров. Добре. Тоше! Тебе няма да те споменавам, за да не ти се накъдри косата. Да. Сценаристите няма да ги видите, сценаристите, защото те са в Етрополе, правят едни интервюта с една чакайте са да ви ловна кажа дружинка, нещо. която давала разрешителни Чакайте за малко лов. само да ви кажа, нещо да кажа и аз, за да може евентуално да се чуеме. Да, ловна за дружинка, което трябва да се разбираме за тези неща, които аз трябва да кажа, че не можем да се чуем. Били дали За ловен билет здравето на нещо искам да кажа. Славчо, за сценаристите слага им някакви по-удобни столове наред колегията. Да. Боли ме, човек. Знам, че най-добрата билка срещу хемороиди, за съжаление, не е много лесна за набавяне. Съветвам зрителите да ходят да я берат. Защо? Не съветвам. А не съветвате? Не съветвам. И се казва хемороиди. Аз какво казах? Хемороиди. Да, хему или хеме. Има и хему. Добре. Те са по-големи. По-големи. Те са хему. Хему. Защо да не приличат на крава. Защо да не ходят да я берат тая билка? Не трябва да я берат, защото билката расте само в село Долно Митко Манафово. И трябва да се наведеш, за да откъснеш. За здравето на задните части не ходете в Долно Митко Манафово. Добре, ясно. Лекува хемороиди. Да? Но засилва усещането за срам, така ли? Я как знаеш? Да не си е брал и ти. Така, като стана въпрос за навеждане, се сещам как веднъж ми се обади прекрасната доктор Неделя Щонова и ми каза: професоре, сецнах се в кръста и сега съм постоянно наведена. Не мога да се изправя. Аз веднага грабнах кошницата с лековити билки и се втурнах към Неделя. Вървях 3 дена, 3 нощи, през 9 планини в 10-та. Отидох при нея и я видях така наведена. Сецната. Да. Да. На буквата Г. Да, разбрах.
Да. И тя ме попита, кога ще мога да се изправя? Аз си казах, когато ти скъсам чудното биле. За здравето на доктор Щонова, тя си има мъж. Аз, професоре, не издържам повече. Ясно така, честно. Това беше доктор Мермерски. Благодаря.